Уважаеми зрители, известно е, че българският интернет ражда култови личности. Пръв пътя към онлайн славата проправи Бачи Кико. Тихо, работливо, с постоянство. Днес нашият народ си има нов онлайн любимец, чието клипове се гледат от стотици хиляди българи. Представям ви един специалист по всичко, професионалният хейтър Киро Брейка. Добър вечер, Киро. Добър вечер. Сега... Много хубаво правите, че гледате моя YouTube канал Киро Брейка и Слави. Правите много хубаво, браво. Ама защо и Слави? Слави въобще не се появява в твоя канал. Защото тук се появява така вечерното шоу на Слави Трифонов. Защото се появява. Къде го Слави Трифонов, дет се появява? Къде го? Сега, уважаеми зрители, нали той... Да. Така кажете тук. Уважаеми зрители, ще ви казва то господин Сиромахов тук, дет седи до мене. Той за нищо не става. 0 на 0, замествал бил Славчо. И той за нищо не става. Значи, кой си ти Сиромахов, бе? Значи ти заместваш нищото. Нищото. Ти си 2 нули. Киро, да не казвам другата дума. Нека да не се обиждаме. Чай сега, Киро, ще викаш ти на Киро фитнеса. На мен ще се обръщаш на фамилия. На фамилия. Ще се обръщаш на фамилия. Господин Брейк, така ще викаш. Господин Брейк, така е така, господин Брейк. Писател Читова. Язък, че си написал един болюк книги. До една са буклуци. Ти откъде знаеш, бе? Чел ли си ги? Не. Аз буклуци не чета. Аха. Аз чета само съветска класика. Гледам само телевизия Алфа, защото съм алфа мъжкар. Аха. Не съм някой тук джендър, някой модерен келеш, дет не знае мъж ли, жена ли, Кристиян Костов ли. Моля ти се, не дей така. Господин Брейк, преди време в едно от видеята си ти остро нападна шоуто на сценаристите. Защо? Ей сега, гледай сега какво ще стане. Сега вече работата ще стане по-дебело от на Татяна Дончева. Така. Сега гледай какво става, просто ми дигаш нервите. Ага. Просто ме нервираш. Гледай сега какво ще стане. Значи това са Сашо, Машо, Драшо, Фифо, Мифо. Тия били сценаристи, моля ти се. Какви сценаристи, бе? Тия могат да ме размеят единствено с външния си вид с нищо друго, бе. Сценаристи, значи бас ловя. И пее ли, моля ти се? Оня ден пускам телевизора. Пеят, моля ти се. Как ще пеят, бе? Ти пишеш ли пееш, какво правиш ти, бе? Пеят, моля ти се. Бас ловя, значи аз ти казвам 20 лея слагам. Така? Имаш 20 лея. Няма, мама. 20 лея слагам тук, казвам ти, че на тия учителя по музика им е бутилка ракия, нищо друго. Ма чакай малко. Бутилка ракия. Ма не дей така, какво имаш против сценаристите? Не, аз се чудя какво работят тя. Те какво работят, бе? Кажи, какво работят? Те орат ли? Съдат ли? Копаят ли? Какво работят? Пиши ли, моля ти се? Ко ще пишеш ти на Краси Радков, бе? На Краси Радков ти питам ти, ко ще пишеш, бе? На Краси Радков и оная му работа е актьор, бе. Ко ще пишеш ти на Краси Радков, бе? Ма излъскай му обувките на Краси Радков, изтупай му костюмчето и само му се поклони на Краси Радков, бе. Сценаристите не пишат само скетчове, те определят и какво е съдържанието. Какво съдържанието? Те решават, да. Решават те? Да. Как ще решават те? Решава ли, моля ти се, бе? Как ще решават, както казва, аз си нося всеки път с мене. Да. Както казва бай Тошо. Какво ще решиш ти? Може да решава само оня, който има пари. Който няма пари, как ще решиш нещо ти? А що нямат пари сценаристите? Защо? Само ще погледна Евгений Димитров, нищо няма му казвам. Добре. Киро, кажи ми честно, откъде е тая носталгия към соца в тебе? Как откъде? Как откъде? Да. Кажи. Питаш ме как откъде? Едно време имахме и бай Тошо. Сега кой имаме? Хаджи Тошо. Това ако не е падение. Това ако не е падение. Искам да питам аз Тошко. Тошко да го питам. Абе, Тошко, кой ми ходиш в парламента, бе? Кой ми ходиш в парламента? Ти трябва да отидеш на фризьор, бе, брат. На фризьор. Ама как ти се строят новите български политици, понеже подхвана тази тема? Всички са буклуци. До един са буклуци. Ама тия модерните, джендър буклуци. Пластмасата отделна. Хартията отделно. Стъклата отделно. Гейска работа, бе. Гейска работа, извратихме се, бе. Това тая нация. Виж само министърчето на културата. Наско. Насе. Какъв министър си ти, бе? Той личният му лекар е гинеколог, аз ти казвам. Басковия 20 лева извади. 20 лева извади, аз ти казвам. Ама понеже, айде, тръгнал си в тази посока, какво мислиш за министър-председателя? По е срам за името Кирове. Ма срам ти казвам как може да се окръст. Приличал бил на Джон Траволта. На мене повече ми прилича на Оливия Нютън Джон.
Виж му гела тук, виж му устничките, виж му маниерите. Значи аз се чудя се то как има 3 деца. Как ги направил тези 3 деца? Ма такива са времената. Джендърски. Едно време нямаше такива работи. Имаше ли такива работи едно време? Джендърски времена. А уж джендърите си знаели цената, пак се на промоция се продават. Моля ти се сега. Ти винаги ли си толкова гневен? Не мога да разбера. Много ме дразни всичко. Значи всичко много ме дразни. Боклуци навсякъде, дори вкъщи. Оня ден вкъщи. Отворих коша и вътре боклуци пак.